Продължаваме с тема туризъм. Мой гост е доцент Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки в туризма. Добро утро! Добро утро! Току-що изгледахме включване от Южното Черноморие. Хотелиери се оплакват за поскъпването на водата с 60%. Какви са възможните сценарии според вас? Това накрая ще се отрази ли на сметката на туриста, за да компенсират разходите? Вижте, това, което трябва да кажем в туризма, е много важно. Цените на туристите са гарантирани. Тоест, ние имаме цени, които са били платени по договори от 2020 година. Ние за първи път от 2020 година предлагаме 2022 година. Става въпрос на международните пазари. Също беше и през миналата година. Всички тези, които са резервирали хотели, те ще платят по цената, по която са резервирали. Така че няма да има никакво изменение на цената тук. Единствения удар отново ще бъде само върху бизнеса, нали, на този етап. Видяхме, че са предприети мерки, нали, да се иска някаква промяна на тази цена от комисията, но едва ли това се случи в обозримо бъдеще. Чуваме разнопосочни мнения. Например, кмета на Поморие наскоро се похвали, че имат най-силния туристически сезон от 16 години насам. Други хотелиери казват, че местата им наполовина са празни. Къде е истината? Силен или слаб е сегашният туристически сезон? Ние в момента сме във върха на сезона. И ако сега някой няма посетители, това проблема е в него. Нали? Тъй като общо взето, все пак трябва да кажем, че ние имаме една жестока конкурентна борба, независимо, че сега сме висок сезон и така. Но тези, които са в бизнес от дълги години, знаят, че има и не само в туризма, в който и да е бизнес, тези, които управляват имуществото или тези, които управляват каквото и да било, те трябва да се стремат да получат максимален дял от пазара. И сега ние виждаме хотели, които са изцяло заети, и то не от сега, дори не само за върха на сезона, от доста по-рано. И ако има някой, който не може да си намери туристи, да си види бизнес плана, къде е сбъркал. Добре, обаче често цитираме някои фактори, които определяме като пречки за туристическия сезон. Инфлация, COVID, войната в Украйна. Нека ги разгледаме по-отделно. Инфлацията, поскъпването, това отдръпна ли българските семейства от това да си организират по-дълга почивка на морето? Не. Значи, вижте, нито инфлацията, нито COVID, нито войната са факторите, които повлияха на българите или на който да било да пътува. И отново казвам, тези, които умеят. И вижте, има хора, които пък направиха пари. Едни направиха пари от войната, други направиха пари от ковида, трети направиха пари от инфлацията, така че някъде трябва да си харчат парите. Но тук определено това, което виждаме сега в момента, и вие споменахте Поморие, но също и с Приморско, цялото Южно Черноморие в момента се радва на изключително голям брой туристи. Плажовете и на пясъка, и във водата, така от кадрите, които идват оттам, се вижда, че имаме много туристи. И действително сега е върха на сезона. Сега имаме нисък сезон, среден сезон, сега сме в високия сезон. Ще кажем, нормално е през август месец, началото на август, идем много туристи. Така може би ще се запази и в началото на септември, когато има една втора вълна, която идва някъде до към 12-13 септември, защото след това децата тръгват на училище. А кое стана по-скъпо това лято? Нощувките, храната, напитките? Всичко. Значи всеки, който миналата година, примерно, е вадил 100 лева от джоба си, тази година трябва да извади едно 111-112 лева. Нали? Казваме, че поскъпването средно се движи някъде там, нали, като проценти. Споменахме и COVID. Гърция наскоро се похвали, че има рекордно добър туристически сезон, който вече наближава данните от 2019 година, пред COVID-ната година. Албания пък вече се похвали, че надвиши тези данни от 2019. Ние кога? Ами и ние да се похвалиме, че ние сме надвишили данните от 2019, не сме ги надвишили, никой не ги е надвишил. И в европейски мащаб, общо взето, нещата се движат някъде към 20% по-надолу. България се движи много добре, ние сме 14% под 2019 година, като очакваме, че през 2024 година изцяло ще изравниме цените и ще ги надхвърлиме, тези, които са били за 2019 година. И тук говорим за всички тези, които и сега казват, нали, ние нямаме достатъчен брой туристи. Сбъднаха ли се страховете, че ще има отлив от туристи по българското Черноморие заради локацията близо до зоната на конфликта? Зеро. Нула. Значи просто няма изненадващо, но никой не обръща внимание на това. Освен да четеме по вестниците, нали, че това е някакъв проблем. Вижте хората, които са по морето. Днеска магистралата ще бъде
и едната, и втората, и третата ще бъдат така с доста автомобили. Хората трябва да бъдат внимателни. Но той не се разбира какво става с тази война. Искаме се да покажем едни интересни данни от Института за пазарна икономика. Към края на юли над 7000 украински бежанци са започнали работа у нас, като 64% от тях са в сферата на хотелиерството и ресторантьорството. 3/4 от работещите са точно по морето, по курортните места. Означава ли това пък от друга страна, че украинските бежанци обезпечават недостига на персонал в туристическия бранш на този етап? Ми, тук в предишните години, ако трябва да видим и 2019 година, пак имаше украинци и чужденците, които работеха по морето, не бяха по-малко от 7000. Така че тук едва ли да кажем, че сега това нещо променя, нали, самата конфигурация, защото ние и казваме, че имаме малко по-малко туристи от 2019 година. Но като цяло някъде близо 500 000 украинци минаха през страната и много малка част останаха да работят в България. Останалите се върнаха под предлог, че не им харесва. Това не е само за България. Не им харесва Франция, не им харесва Полша, не им харесва Германия. Те затова им казаха не. Този вид идване и връщане не ни харесва. А можем ли да кажем колко туристи от чужбина очакваме това лято? Да, значи това лято ние минали юни, нали, общо взето сме надхвърлили 1,5 милиона туристи. Видяхме, че така се движим последните данни на статистика, че се движим с около 54% плюс. Но сега през август тези, които ще влезат в страната, ще надхвърлят 1,7 милиона. Вие почивахте ли някъде или къде ще почивате? Аз много пъти ходих и по морето, и по планината. Между другото, трябва да кажем, че планината е пълна, хижите са пълни. Сега върват екскурзионните пътувания. Дори ако кажем като продължителност на престой, ако тези, които тият на морето, стият по 3-4 дни, малко е намален престой, стана уикендов. В планината екскурзионните летувания са 7-8 дни. Казахте уикендов престой. Изчезнаха ли уикенд пътуванията заради по-високата цена на горивото? Не, увеличиха се. Фактически ние в 2019 година сме имали около 3 200 000 пътуващи българи, интензивно пътуващи. Те пътуват 5 и повече пъти. Сега те вече са 4 200 000. Тоест, COVID-и изкара хората от домовете и те тръгнаха доста по-интензивно да пътуват, като много от тях възстановиха свой втори дом или бащина къща някъде в страната. И затова това напрежение, което го виждаме в пътуванията, това, че хората действително не стоят в града, а излизат много по-често и уикендово. Оценката ви за вече бившата власт. Какво свърши тя в туризма? Аз бих казал, че сме много доволни от това, което стана в туризма. В смисъл нямаше сътресение. Министър Проданов така общо взето му се случи това, че трябваше да управлява кризата с така наречените украинци със специален статут. Но хотелиерите получиха над 170 милиона. Нали, то в едно време, в което няма туристи. Става въпрос за месеците април-май. По същия начин добре бяха структурирани нещата. Самия факт, че сега имаме много туристи, означава, че все пак добре са си свършили работата и се надяваме на новата власт. Аз срещнах вече с министър Илин Димитров. Той има много добре структуриран план за краткосрочни и средносрочни цели, които си е поставил. И вървим нататък. Обединение на бранша, нали, тези неща, които са в туризма, поправки, които са необходими в закона за туризма, да бъдат подготвени сега. И смятам, че туризма така се движи много по-добре от това, което слушам за други министерства. Благодаря ви за този разговор. Доцент Румен Драганов в студиото на тази събота.